Деда приказват. Как тут ти приказва служалките? Бе, тут там трябва дискорда направим. Деда. Тези вече ги стигам. Стига, бе, чакай, къде и сила 130, бе. Намали малко, бе. Айде по-бързи с мене, бе. Не мога да я вкарам. Той четвърта, бе, хуй. Абе, ай, ате, намер ли я къде? Ма, кое една путка не може да я намериш, къде да я вкараш?